понеже съм говорил и преди много пъти за маслените петна по листата на орхидеите, искам да ви покажа този Rhynchocyllis Lilac Blossom с много ясно изразени маслени петна по листата. Това, отново повтарям, не е белег на лошо здраве, точно обратното. Показва, че има достатъчно светлина за цъфтежа. Много хора, които отглеждат ванди, не могат да разберат защо техните ванди не цъфтят, при условие, че те са с прекрасни зелени листа. А истината е, че вандите изискват много силна, интензивна светлина, за да образуват цветонос. Ако светлината не е интензивна, те просто не образуват цветонос. И могат да се растат в продължение на години с прекрасни листа, с прекрасни корени и всичко да им бъде прекрасно.